Здравейте и добре дошли в видеоканала на Elementor. Аз съм Милен и в това видео ще ви покажа следното. В това видео ще ви покажа как да инсталирате WordPress на Windows 11. За целта ще използваме софтуер, който се казва Local by Flywheel. Като напишем в Google или Bing Local by Flywheel, ще ни се покаже следното прозорче. Ето тук. И на първия вебсайт, на първия резултат избираме сайта localwp.com. След като влезнем на този вебсайт, имаме няколко възможности. Тази, която ни интересува, е Download. Избираме Download, избираме нашата платформа, в нашия случай избираме Windows и въвеждаме нашите данни. Организацията, типа организация, която сме ние, сме друга и в случая Education. Въвеждаме нашия имейл. И избираме Get It Now. След като изберем Get It Now, този софтуер ще бъде свален на нашия компютър. Обикновено отнема между 1 и 5 минути, зависимост от скоростта на интернет, която имате. В нашия случай ние сваляме с 20 мегабайта в секунда, което означава, че след около 10 секунди този софтуер ще бъде свален и ние ще го инсталираме на нашия компютър. Чрез този софтуер ние ще инсталираме WordPress. След като вече е свален софтуера, можем съвсем спокойно да кликнем някъде тук на празното пространство, ето така, и ще стартираме инсталатора. Ако случайно сме кликнали така и ни се е скрил прозореца за свалените файлове, трябва да изберем ето от тук, отгоре отдясно от трите точки менюто, ето тук, след което избираме Downloads, ето тук. Или можем да видим, че има клавишна комбинация Ctrl+J. Когато изберем клавишната комбинация Ctrl+J, виждаме, че се отваря нашия прозорец с сваления. Съответно имаме бутон See More, който показва всичките сваления, или може да изберем пак от трите точки Open Downloads Page, който ще ни заведе на страницата, която е с всичките сваления. Нека да отидем там. Тук можем да видим всичките сваления, които имаме, и когато изберем на името, виждате, то става подчертано, избираме самото име и инсталатора на софтуера се стартира. Така. В случая ни пита за кой на този компютър искаме да го инсталираме, тъй като един компютър, всеки един компютър има възможност да работи за един или повече потребители. И въпросът на софтуера е да инсталирам ли програмата само за конкретния потребител, който е тук, или да инсталирам програмата за всичките потребители, които използват този компютър. В случая, нека да го оставим както е така по подразбиране, даваме напред. Това, което е в момента, тук ни казва директорията, на която ще бъде инсталирана програмата, която е диск C, папка Users, папка потребителското име на потребителя. При вас може да е друго, то със сигурност ще бъде друго. Имаме Update, Local, Programs и след това Local. Това е директорията, на която може да намерите инсталирания софтуер. Избираме Install като следваща стъпка и изчакваме софтуера да се инсталира. След като е успешно инсталиран софтуера, ни дава възможност да му кажем да го стартираме веднага след приключване на инсталатора, което означава Run Local. Local е името на софтуер, който сме инсталирали. Ако изберем Run Local, веднага след като цъкнем бутона Finish, нашия софтуер ще се стартира. Ако не изберем Run Local, т.е. той ще се затвори инсталатора без да се стартира самия софтуер. Нека да го оставим така, както е по подразбиране. Избираме Run Local. След което нашият софтуер бива инсталиран. След което нашият софтуер бива стартиран. И това е първоначалният екран, който виждаме. Looks like you haven't created any sites yet. Което означава, че ние не сме създали нито един вебсайт. За да създадем вебсайт, може да следваме инструкциите, като натиснем големия зелен бутон по средата на екрана. Create a new site. Избираме създаване на нов сайт. Тук има няколко възможности, като в зависимост от това, което искаме да постигнем, софтуера ни дава възможност да избираме различни варианти. Повечето от тези варианти са насочени към професионалисти в областта или хора, които работят в друг регион, който използват друг веб хостинг.
В нашия случай, нашият веб хостинг ще бъде нашият компютър и ние сами ще си бъдем веб хостинг. Нямаме нужда да използваме другите варианти. Но накратко ще поясня за какво става на въпрос. Create from a blueprint означава шаблон. Ако ние имаме няколко типа, ако ние имаме различни типове сайтове, много сайтове от един тип, в случая да кажем електронни магазини за компютри или електронни магазини за части за кола или електронни магазини за цветя. Ако имаме серия такива сайтове, те се водят една група. Може да имаме пък и визитни сайтове визитки, представителни сайтове за бизнеси, те също са една група. Ако имаме една група сайтове, ние вероятно имаме подобни настройки за всеки един от тези уебсайтове. Съответно, ние можем да направим такъв шаблон, който да го използваме на всеки един уебсайт, който започваме. И ако трябва да направим, да кажем, ако имаме създадени два шаблона, единият е за електронни магазини, за компютри и другия за представителни уебсайтове, за, да кажем, магазини за цветя, ние можем да си направим два такива шаблона и когато правим нов сайт, да кажем нов електронен магазин, даваме create from a blueprint и избираме нашия blueprint, който е, да кажем, електронни магазини. Другата възможност, която имаме е select an existing zip. Zip е когато или ние имаме вече разработен вебсайт, или някой друг е разработил вебсайт за нас и той ни е предоставил архива, който е на конкретния WordPress вебсайт. И съответно ние можем да изберем този zip архив и на база на този zip архив да стартираме локално копие на този вебсайт, който е създаден за нас. За целите на този урок избираме Create a New Site и цъкаме долу в дясно Continue. След като изберем Continue, вече трябва да кажем как е името на нашия вебсайт. За целите на този урок името на нашия вебсайт ще бъде Elementor. Имаме разширени настройки, които тези разширени настройки в друго видео, което е какво е WordPress, какво е Web Hosting, домейн и как работи интернет, в него по-конкретно обясняваме за какво става на въпрос, какво е домейн, какво е Web Hosting, какво е PHP и къде се намират файловете на WordPress, как се съхранява базата данни на WordPress и като цяло как работи WordPress. В това видео ще разгледаме само как се инсталира WordPress за Windows 11. Тези разширени настройки, когато ги изберем, тук ни казва Local Site Domain. В случай имаме elementor.local. Когато отворим веб браузъра и когато напишем всеки един сайт, името на вебсайта, в случая имаме mitfinity.com или да кажем emac.bg и виждаме, че винаги има име, точка, разширение. Има много различни разширения, като тези разширения можем да ги разгледаме, някои от тях, защото те са страшно много, но някои от тях можем да разгледаме на вебсайта, който е namecheap.com. В namecheap.com, когато отидем на Domains, ето тук отиваме на namecheap.com, избираме Domains и избираме View More. И тук можем да видим всичките разширения, които можем да си купим и има наистина много разширения, може да ги видите тук, .com, .net, .io и така нататък и така нататък. Има наистина много разширения. Като това, което този софтуер използва за локални сайтове, такива, които са на вашия компютър е .local. Така че това, което напишете тук, .local, вие ще използвате това име, за да го напишете тук на този адрес и да може да достъпите вашия нов инсталиран вебсайт. Вече сме готови с тази стъпка и избираме напред Continue. След като вече сме избрали Continue, изберете своята среда, Choose Your Environment. Тук на този екран съответно трябва да изберем дали да продължим напред с настройките по подразбиране или да използваме наши настройки, които са предпочитани за нашата система. В допълнителното видео, което е към уроците за Elementor, в което показваме как работи WordPress, как работи интернет и как работят всичките неща заедно, там обясняваме по-конкретно за това какво е PHP, какво е Web сервер и какво е база данни. Как те работят заедно и как може да се настрои във всеки един компонент по-отделно. В нашия конкретен случай нека да изберем MariaDB, нека да изберем Nginx и нека да изберем PHP 8.1.2.3. Това е
напълно достатъчно. Нека да изберем Continue. WordPress username. Нека да напишем името на вебсайта като потребителско име. Нека да генерираме парола. Ще използваме един наш инструмент, с който си генерираме пароли. Отиваме на Tools, пишем Pass, избираме Password Generator, въвеждаме да е 12 символа дължина, избираме Generate и нашата парола е генерирана. Ако искаме да я копираме, от бутона Copy, кликваме веднъж и нашата парола е копирана. Пействаме нашата парола, въвеждаме имейл. Този имейл ще се използва за уведомления от самия WordPress. WordPress изпраща различни уведомления, като когато има апдейти, когато има грешки в системата и много различни. На разширени настройки ни пита какво е Is this a WordPress multisite? Това multisite ли е? WordPress multisite е когато вие направите мрежа от сайтове, която работи на един и същи домейн. В случая, ако ние направим WordPress multisite, ако имаме нашия домен, ако е elementor.local, и да кажем, ние може да имаме наклонна черта сайт 1. Сайт 1. Може да имаме наклонна черта сайт 2, сайт 3, сайт 4, сайт 5 и така нататък. Ние можем да имаме много сайтове, които работят на elementor.local. Но това е за друго видео. В това видео само ще покрием как се инсталира WordPress. На този етап ще изберем No и продължаваме напред. Избираме възможността Add Site. Сега софтуера ни пита дали му позволяваме да ползва нашата мрежа, за да ни покаже уебсайта. В случая трябва да му позволим. Това означава, че софтуера, когато започне да работи като веб сервер, в нашата мрежа той ще показва този вебсайт във всичките ни браузъри. elementor.local. Ако ние му забраним, той няма да има тази възможност да показва този вебсайт в браузъра. Избираме Yes. Така, изчакваме го, в момента инсталира WordPress-а. Виждаме, че се получи грешка. Heads up, your local router is having trouble starting. Което означава, че нашият софтуер, който ние сме инсталирали, има проблеми да стартира. Това обикновено се получава, когато една и съща технология се използва от две различни програми. В нашия конкретен случай, ако цъкнем на бутона Learn More, ще ни се отвори статия. Така, в тази статия е описано допълнително какво означава Router Mode и как може да се преодолеят грешките, които възникват, когато се случи такъв проблем. Така, в случая има обяснение, ето Stopping Whatever is Listening on Port 80. Така, портовете в мрежовите технологии се използват, за да работят софтуери, които предават информация през тези портове. В случая порт 80 се използва, за да се предава информация за вебсайтове. Ако порт 80 е заед от друга програма, означава, че нашият софтуер, който сме инсталирали local, той няма възможността да работи на този порт заради другия софтуер, който работи на този порт. Малко по-надолу на тази статия ще видите заглавие, което е Mac. Скролвате малко по-надолу и тъй като ние сме на Windows 11, след тази команда, на която пише Kill Process ID, под него има Under Windows. Тук са настройките за Windows и как можем да намерим ние тази програма, която използва порт 80 и която ни пречи ние да стартираме нашия софтуер. Избираме тази команда, която ни помага да локализираме този софтуер, който работи на порт 80. Отваряме търсенето, ето тук, цъкаме, пишем CMD, отваряме командния промпт на Windows и след като вече сме копирали тази команда netstat now find 80, даваме десен бутон copy, отиваме на командния прозорец и даваме десен бутон, за да пейснем. Натискаме Enter и можем да видим, че имаме 0,0,0,2.80. Така. И това е
накрая на най-дясната колона с цифрата 4. Ако отворим нашия Task Manager имаме два варианта да го отворим. Единият е когато задържим Ctrl, Shift и Escape и той се стартира. А другия вариант е когато цъкнем някъде на празното пространство, тук или тук, някъде където и да е на празното пространство, цъкаме десен бутон и избираме Task Manager. След като изберем Task Manager, трябва да търсим тази цифра 4. Обаче е малко сложно първоначално. Цифрата 4 е PID. Първоначално ние, когато отворим Task Manager, ние няма да видим PID. За да го видим PID, нека да цъкнем някъде тук на празното пространство. Ето тук. Някъде тук на празното пространство. Цъкаме с десен бутон. Или където и да е, всъщност където и да е тук. Ето тук. Където и да е. Когато цъкнем, ще видим PID. Избираме PID. И съответно, когато изберем PID, то вече ще бъде, тази колона вече ще бъде видима при нас. Ето. Сега можем да видим, че PID има. Тук тази цифра 4, тя отговаря на PID, което означава, че ние трябва да намерим PID 4. PID 4, просто търсим къде може да бъде евентуално и може да го видим ето тук най-отдолу. Това е PID 4. Така, след като го намерим PID 4, цъкаме Properties. След като изберем Properties, можем да видим името. Трябва да ни ето това име. Избираме това име, копираме го, копи. Отиваме в Google и изписваме така името на конкретния процес, след което пишем HTTP и натискаме Enter. Така. И всъщност HTTP stop трябва да напишем. Така. И отваряме първата статия. И можем да видим, долу трябва да има отговор, който всъщност да. Windows порт 80. Всъщност това, което трябва да напишем реално е порт 80. Нас ни трябва този порт да спре. Така. И на порт 80 първата статия, която излиза, ето тази, на stackoverflow.com, отваряме. И ето виждаме, че този добър човек ни е споделил отговор, че трябва да напишем в командния промпт, ето тук, в Command Prompt програмата, трябва да напишем net stop HTTP. Идваме тук, копираме и избираме. И пействаме на командата net stop HTTP. Тискаме Enter. Избираме Yes. Сега, тук ни даде грешка и ни каза Access is denied. Когато видите това нещо Access is denied, означава, че тази команда не е сработила. За да работи тази команда, вие трябва да затворите програмата, да отворите отново от тук, да напишете CMD, тук с мишката десен бутон да дадете и да изберете Run as Administrator. Ето така, Run as Administrator. Избирате Run as Administrator, избирате Yes. След което отново въвеждате тази команда net stop HTTP. Избирате отново Yes. И изчаквате. Виждате, че тук ви казва The World Wide Web Publishing Service is stopping. The World Wide Web Publishing Service was stopped successfully. И тук има разни други. И най-важното, което нас ни интересува, The HTTP Service is stopping.
изчакваме да спре този HTTP сервис, след което всъщност тук имаме команда, тук имаме съобщение, което е the HTTP service could not be stopped, което означава, че има някакъв по-сериозен проблем с нашата инсталация. Това, което можем да направим, е първо да спрем програмата. Ето тук даваме cancel. Избираме това с 4. Също ние не можем да го спрем, но това, което можем да направим, е да рестартираме компютъра. Вероятно, щом не може да се спре програмата, има още нещо, което използва програмата, и за да имаме възможността отново да заредим тази команда и HTTP сервиса да бъде спрян, ние трябва да рестартираме нашия компютър. Аз ще рестартирам моят компютър и ще продължим след няколко секунди при вас. След като сме рестартирали компютъра, вече отиваме и стартираме нашия софтуер, който е local, кликваме два пъти и нашия софтуер се стартира. След като е стартиран нашия софтуер, в ляво ще видите, че имаме Elementor. Това е сайта, който ние сме създали. Избирате го този вебсайт и в дясно имате бутон Start Site. Горе в дясно въгъла, ето тук. Избирате Start Site, след което вашия сайт ще се стартира. Когато се стартира вашият вебсайт, виждате ето този адрес, който е на сайт домейн. И имате сайт домейн. От сайт домейн избирате elementor.local. След като изберете този адрес, отваряте го, отивате в някой браузър и го пействате. След като отидете на elementor.local, ще видите, че вашия WordPress е вече инсталиран и работещ. Това е вашия WordPress вебсайт и вие може да инсталирате вътре плагини, може да инсталирате, да добавите съдържание, да добавите нови страници и като цяло да работите с WordPress локално на вашия компютър, без да имате закупен веб хостинг. Благодарим, че бяхте с нас и изгледахте този урок. Надявам се да ви е бил полезен. Ще се видим отново в следващия урок.